Здравейте! За да използвате готината програма Home Screen Music, първо трябва да отворите CD-я. След това да отидете в Search менюто, да напишете Home Screen Music. И да натиснете на бутона Install. Веднъж след като програмата се инсталира, ще се покаже тази икона на началния ви екран. При натискането ѝ ще започне да звучи музиката. При задържане на бутона се показват допълнителни настройки за предишна песен, следваща песен и корекция силата на звука. При задържане на бутона, допълнителните бутончета се скриват.